Здравствуйте, Мартини, добре дошли в днешния епизод на Майнкрафт, както аз му викам. Минекрафт. И днеска ще строя в Майнкрафт една игра, която мисля да игра в Roblox. Нарича се Пиги и ще започна да строя на нея в YouTube канала ми. Преди да започнем, кликнете лайк и се абонирайте с камбанката, за да получавате известия, когато скачвам видео. Дано да имам място, къде да стоя. Така видеото ще бъде разделено на няколко части, както винаги. Затова да видим. Ще ни трябва стълбище. Може ето такова. Вратички. Аз не си спомням горе да умнала. Добре, първо ще направим отдолу горе да умнала. В смисъл първо пода ще го построим, пък после нагоре. Сега ще го мисля да го строим някъде тук, да. Сега това тук ще е входната врата. И сега всички от вас, за които знаят Пиги, пишете направо само в коментарите. Защото това съм решил да играя. И в канала ми. Така, сега, ако беше, аз съм забрал. Малко сега ще започнем да строим. Не имаме още малко мяса. Да строим първия мап. Това само първия и втория горе-долу знам как се строи, другите изобщо не съм запознат с технология. И така нещо беше, обаче вратата ще и тук.
Това. И така, имаме още малко. Мисля, че това е достатъчно, защото аз всъщност и отдолу ще правя за това. Има една врата, ето тук точно. И а тук имаше един зелен коридор. Имаше коридорче. Ще обаче първо малко насам. Ето така точно. И тук имаше една стая, ето така. И ще я оградиме с зеленото. Не бе, това беше спалня, значи нещо като креват трябва да направя. Знаете ли, ето така ще е креватата. И тук едно такова ще. И кревата и така ще го направя. Ура, не ме съдече, че горната част е по-голяма от долната. Затова не искам да ме съдите изобщо. Така, някак тъпо ми се получи, ама аз не знам как по-добре бих направил двуетажно регло. Знаете ли, това за двуетажното регло и така по-добре изглежда. Така. Абе, кура, съм много прост. Забравих свещи да взема.
Заорах най-важното нещо, осветлението да взема. Ще е началната стая. Много добре изглежда. Кавички. Знаете, че се шегувам. Това няма как да му кажа добро. Едно рафче тук да направим. Едно и така ще направим. И е добре гордо. Само сам има един коридор. И тук имаше баня. Сивичко ще ми трябва. Някакво сиво беличко ще ми трябва. И това е перфектно. И това е перфектно за баня. Кое е перфектно за банята? Така и... То банята изобщо не е голяма. Да кажа. Само казвам, че банята изобщо не е голяма. Ако си мислите, че банята е много голяма, не е голяма. Изобщо банята. Банята даже е супер мега малка. И такава е. Едно нагоре бухче. И така ще. Хора, аз до сега такива работи в Майнкрафт не съм правил. Затова не знаете ли кой? Тук ще е по-добре. И това тук ще е душа. И така да. Тук мисля да си оправя коридора просто. Не, аз ще го направя по... Ей, така. Просто да ми е по-лесно и да не си губя много от времето. Така. Е, тук трябваше да има един спасителен екзит и така. И това води към кухнята, чак долу. Водеше чак към кухнята. Не бе, хора, аз няма да прача толкова голямо и тук. Аз ще го направя възможно и тук. И тук проще го направя. А и тук беше някъде в началото на кухнята. Може да се случи.
Са, имаме ето това. Ето тук, където от началото и стълбите нагоре. И тук имаше едно рафче и така. Това тук е стаята с леглото. И ето насам е така. И айде още малко ще направя и ще затварям, защото в момента е 20, а в момента е 11 часа през нощта. Така, ако искате да правя още такива, да строям още, знаете какво да правите. Аз поставам вече до сега, само казвам през цялото видео, лайкто, субскрайбте. Така. Махай се, бе. Никой не те е канал. Никой не те е канал на партито. Тие зомбита, като видят постройка, идват при постройката. Махай се, бе. Греги! Греги! Що идват тук, бе? Това ви е работата. Мен винаги ми пречете и така като стрине. Ми добре, и тук ще строим кухнята. Да, ще се получи работата. Виждате, то е тук трябва да е. Значи имам съвсем още малко да строя тук, за да започна после кухнята. То кухнята, знаете ли колко е голяма кухнята? Кухнята е колкото спалнята ми. Кухнята е колкото спалнята ми. Даже по-голяма, да има ви откъде да знаете колко изпълнява ми. И насам ще тръгнем да правим таванчето отгоре в, предполагам, следващата част от видеото, а сега надолу ще правим, пък после нагоре и навън. Значи в първата част ще правим тук малко надолу, после ще продължим и после малко нагоре и после ще довършим горната част и ще направим долната после и навън. После. Вътрета част долу и навън ще направим кладенчето там, къщичката. Ей, така ще е добре и от тук ще почнем кухнята. Да. Ма тя ще е много голяма. Да ще започнем и така да строим кухнята.
Това тук ще е кунята. Е така хора ще го направим. Това тук е масата. Май направих твърде голема, ама... Не, не, така е добре. Така е добре. Дай да сложим и едни столчета. Как бе столчета? Аз съм на масичката. О, не бе, аз... И едно последно и тук. Сега ще сложим едно тук, едно тук, тук, тук. Хоп. Тук, чак, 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 чак. Николко букчета имаме, но две, три. Значи аз точно по средата, добре, че бяха три, защото иначе ще се дадат криви. Ей така. До семейни срещи да има много столчета. Клейки пад. Стига сте влизали. Глей, един влезна, ей. Зелен да мой крипъра махи. Айде умирай, защото това заслужаваш. Катерат се даже и по вратата. Ти са ненормални. Ми хора, аз мисля, това да е като за първа част, защото ми е явно сигурно 3-4-5 ще направим. Пък вся просто... Просто следващия път ще работа малко по-бързичко и ще гледам да направя повече неща. Ако ви е харесал този епизод, кликнете лайк и се абонирайте с камбанка. Защото то ще стане буквално 12. Съм. Вижте в момента колко е часа. Значи, ако ви е харесало, лайк, сабскрайб и абонамент. Лайк, сабскрайб, да се абонирате с камбанката, просто за да получавате известия, когато качваме видео, защото ви няма разбирате как, кога, кога, къде, кога, как, че качвам видео. И пък да, записвам около... Почти 24 минути, 23-44 секунди, 23 минути и 44 секунди. И аз просто ви казвам чао, следващия път ще продължим. Айде сега, чао от мен.